какво става, бе? Аз съм Найтов. Днес ще разгледаме... направил съм два уидера, нарочно съм в креатив, за да ги разгледаме малко по-добре. Това е първият уидер, дето направих. Искам да видя дали ще се самоубият двамата. Мисля, че няма, защото... Попрасават. Сега вече става интересно. Трябва да гръм. И не се бият иначе. Ти си ви купаят пещера направо. Само като ги удряш. Чайте, ще изпи от това за нощно виждане. Защото... Добре, така вече ми е по-добре. Те почака да се бият. Да. Нали почака да се бият. Не сте мога вие къде са? Значи все пак уидарите могат да се бият. Гледайте ги. Аз не мога да ги достигна. Гледайте се. Те май даже не избягаха. Аз май не мога да се покатеря още нагоре. Ето мога. Сега. Те ще слезат. Не, те няма слезат, но... Чайте ще ми къде е другия уидър. Ето го тук някъде. Ето там е. Направих една много голяма грешка, защото отиде и къщата. Всичко. Не. Ето го и този уидър. Гръмна къщата малко. Добре. Свети лампата. Дайте да ги побием малко, ще влеза в survival. Уидъра много не се прави. Трябва да знаете, пясъкът от... What? То ми изкопа пещерата. Уидъра много лесно се прави от пясъкът на душите. Къде си разкопа още? Ще си копават. Така да стига се държа. Ела на тука. Ела продължа. Чайте, ще опитам нещо. Той много лесно се прави пясъкът на душите. Виждате до бедрогът. Това е бедрог, това е пясъкът. Пясъкът на душите. И слагате 3 глави от уидър скелет. И така. Чакайте същите да се взема бедрог. Ще го заграда с бедрог, да не може щупи. Мисля, че не може. Защото бедрогът е най-здравият материал в Майнкрафт. Стига си чупил.
Ай сега гледай го и продължава да чупи. Така. Ти ли си чупил, човек? Но то пак да го удря. Него. Много прилича на Herobrine Ninja. Не, всъщност не прилича много, но по очите и по това. Защото нали на Herobrine очите са... Само че проблемът ми е, че надолу това ще може да си копа. Ето. Ами до къде ще стига. Гледай. Фак. Мръднизането... край, точно го убих. Какво направи? Може ли да го прави това? Това не го знах. Така май се регенерираше ли колко пълно? Бум! Айде бе. Ето и звездата, дето дава той. Уха. А този чак тук се чува как чупи. Хора, със сигурност ще се преместиме от този сървър, ще правят друг отново. Защото вижте, този вече нищо не прилича. Самия свят вече на нищо не прилича. Прав видеото ще се пусна на Survival, да видим дали ще оцеля поне малко. Но ще се отдалеча малко от уидъра. Се видиме след малко. Хора, ето, почваме на Survival. Аз се спавнах, но той вече веднага ме уби моментално. И първо ще гледа, защото не мога да се бия през нощта само. Сега има много мобове, не мога да се бия само с него. Защото и другите ще ме нападнат. И ето вече е ден. Нали няма да успея да оцелея, да се знае. То след едно, май, даже горе-долу Ender Dragon е малко по-лесен. Аз трябва да правя видео с Ender Dragon. И това е че на компютърната версия. Ето го. Колко злобно ме стреля. Вижте, един негов удар унищожи половината дърво. Вече му избягахме, след малко ще се върнем. Това е ако аз влизах, не съм правил видео, съжалявам. Аз слизах тук.
ограбил съм всичко, мисля, че да се върнем при Уидъра. Както помним, тези аз, които направих двата, излитнаха нагоре, се насоша нагоре. Този ми унищожил половината къща. Колко бързо дойде. Зигзаг. Дай, бомбардирам. Мали. Труп. Само аз се чувства, айде. Ще върнем още малко. Как винаги оттам почваш? Това към нещо. Мале. Всичко е често. Хора, знаем, че няма да успеем да го победим без екипировка, които отвари със сигурно ще ми трябват. Отвари, меч, броня, всичко необходимо. Надявам се видеото ви харесало. Ако е така, абонирайте се за моя канал. И пишете коментарите дали да правя още клипове с... Дали да направя клип с Ender Dragon, да направя как се прави порталът. Вие със сигурно знаете, но и все пак. Напишете коментарите, ако искате. И до скоро.